Понеделникът започна с обиколка на Авиньон с туристическо влакче. Мостът от Песничката, Папския дворец, катедралата и старите крепости оживяха пред нас. Обядвахме в сърцето на Стария град, където ни поднесоха едно от най-съвършено приготвените агнешки бутчета, които съм опитвала. След обед се отправихме към Вилньов-лес-Авиньон, дом на кулата Филип Красиви, крепостта Сент-Андре и Картезианския манастир. Рона, която пресичахме няколко пъти през дните ни, някога е била граница на кралство Франция и това усещане за разделение и история се носи навсякъде тук. Крал Филип IV, хубави, дава на Вилньов-лес-Авиньон харта за изграждане на укрепления и градът се превръща в мощно военно средище. Крепостта Сент-Андре, разположена върху хълма Андуан, и до днес впечатлява със своето отлично състояние. Мястото е било населено още от Бенедиктинското абатство и старото селище Сент-Андре, а през 1292